най-пъстра се оказва годината за пчеларите от Добричка област. Както при всяко въдство, и тук има доволни и недоволни. Има високи добиви, има обаче и редица проблеми като болести и празни кошери. Причините са най-различни. Как започна сезонът и кои са факторите, които оказаха влияние върху пчелните семейства? Втората половина към края на март са получено рязко застудяване, което продължи около седмица-десетина дни. Това беше проблема, ако мога да го нарека най-важна за тази година, върна пчелни семейства назад, свиха отглеждане на пилото, а те знаем, че са прекрасни родители, могат да умрат, топлейки си поколението. От там нататък започна възстановяване на семействата. Това е предпоставка и за болести, една от които е ноземата, точно в такива периоди на застудяване, на невъзможност за облитане се появява. Имаше доста пострадали колеги вследствие на това заземяване и ослабване на пчелните семейства. След това за силните, за развитите семейства, за годината беше удачна. За отслабналите, за тези, с които трябва да се полага грижа, тя беше спасителна. Иначе годината като отделен на нектар природата даде. Като в нашия район конкретно, почнем с рапицата, акацията, даде тази година, след това гледичията, всичките медоноси си дадаха къде е по-малко, къде е повече, но дадоха. Нямаше дупки, както ни му казваме, в нектароотделението. Да, ако не ме лъжа паметта, предходната година акация нямаше. Да, да, тя се случва на 3-4 години веднъж. Единственият проблем е началото. Като изгубиш силата на пчелина или на една част от семействата, рефлектира после върху цялата година. Полина Милчева от село Прилеп е доволна от резултатите. Споделя, че грижите за пчелите се отплащат многократно. Тази година изкарахме акация, рапица, букет, магарешки буди. Това са видовете мед. От миналата година имаме много ароматна липа. Тази година не успяхме, за съжаление, да извадим, но за сметка на това имаме от миналогодишния. Знаете, че меда, добре озрелия мед, съхранявам при подходящи условия, не променя качествата си, така че предлагаме и чудесен липов мед. Добра беше годината, ако трябва да кажа. Да, добра. Годината беше добра, доволни сме, пчелите се чувстват добре. И друг път сме коментирали, че там, където са разположени нашите пчелини, далече от интензивното земеделие, пчелите се развиват и се чувстват добре. В дружество членуват около 100 активни пчелари от цяла Североизточна България. Те се грижат за над 10 000 пчелни семейства. За да защитят интересите си, се организират в колективна продажба на продукцията. Началото е поставено с вземане на проби, които ще се изпратят в независима лаборатория и тогава ще се финализира сделката. За първи път дружеството като дружество се договаря с изкуфач, а ние директно всеки пчелар. Надявам се да го финализираме с положителен резултат за двете страни. Още, какво ще се случи? Изкуфача ще купи от нас мед, ние ще си продадем меда, ще си го обърнем в доход всеки за семейството му, и което е резултат на цяла година труд. А какви цени се очертават? Миналогодишните цени се очертават. Започна най-високата цена. Да ни конкретизирам имена и фирми. От 4,50. Най-ниската, за съжаление, ще кажа 3,60-3,80. И в момента са на около средни цени, 4 до 4,30 за нашия район, за килограм мед. Нали, разбира се, говоря за слънчоглед, който в момента е най-масовия при нас и от най-много количество. От поддефицитните медове, акация, липа, лавандула, кориандър,
са с много по-малки количества. За нас основното е слънчогледа. Добрин Добрев е убеден в положителните резултати от пробите. Той е категоричен, че всеки член на дружеството полага сериозни усилия при обгрижването на пчелните семейства. Просто с любов. Значи няма как да правиш нещо на сила. Ако си обичаш животинките и ги гледаш като не заради продукцията, а заради самото удоволствие от връзката си с тях, ти се грижиш за тях както трябва. Естествено, че трябва да е чисто, трябва да са сити, трябва да са на завет, да им топло, като всеки жив организъм. Добрин Добрев се насочва към пчеларството преди 6 години. Уж случайно, но не съвсем. Пред вратата му в двора спира рой и така започва пчеларската му одисея. В момента отглежда 125 пчелни семейства. Сега подготвя новите кошери, за да ги направи общо 200. Той в себе си трябва да го носи и нещо. Желанието за работа, любовта към природата, към животните, защото при тях няма нищо мръсно и нечисто. Работливи животни, единствено да искат условия за работа и не случайно са така работлив като пчелата. Няма как да видиш нещо неприятно и нещо лошо или да те научи на нещо отрицателно от такова животно. В дружеството кипи активен живот. Постоянно се организират срещи, лекции за новостите в бранша, канят се експерти, обменя се опит. Мисля, че е нормално за всяко дружество и освен това, което казахте, да поддържаме връзка с други дружества, включително освен от нашата област, говоря Каварна, Шабла, Балчик, да не ги изреждам всичките, поддържаме и с други дружества добри взаимоотношения, комуникираме с тях, ходим до тях, трябва да обменяш опит, информация. Когато има инициативи, когато има взаимопомощ и резултати, те се виждат от всички. Продажбата на меда си остава основният проблем на всеки пчелар. Затова дружеството държи на единството и контактите с други браншови организации. Целта е ясна – да се защитят интересите на пчеларите. На първо място е реализацията на продукцията. Стар, болен проблем, нерешен и всеки си търси поединично и самостоятелно решение на проблема, понеже няма регулация, няма утвърдени правила. Както мисля, че за всяко нещо в България. Особено пък за животновътството. Ние нямаме дори и помощ на пчелен кошер, за разлика от всички други растениевъди и животновъди. За глава добитък. И един пчелен кошер също. Всеки се спасява поединично и самостоятелно. Търсиш, звъниш. Следствие на добър контакт, следствие на от миналата година да впечатление, ако не си закъснял, ако не си променил мнението за тебе, ако той реши да го вземи, изцяло си зависим. А то е тежко, понеже не е като всеки месец да си получаваш заплата, един месец да я пропуснеш. А това ти е целият доход за годината, в който чакаш един момент да го получиш и като закъсней. Просто тежи много и то не е само на един човек, а на семейство. Е, точно тук е ролята на организация като вашата, колективно да започнете да търсите пазар. Абсолютно вярно. Какво още планират пчеларите? Смятаме да участваме на изложения по пазари и да се развиваме и да търсим фирми, включително и запитвания навън към чужбина, към фирми, с които сме намерили начин за връзка. Това е начинът. Трябва да никой няма да дойде при нас, да ни почука на вратата, да каже, чухме, че си има лимит, дайте да го вземем. Трябва да го покажете, да го представите, да го докажете. На дневен ред вече е заземяването на пчелните семейства, разказва още Добрин Добрев. Лентичките против или опушването против акара, дават се против нозема, дали нозевит плюс, дали нозестат, церанон. Свиване на пчелните гнезда, проверка на най-вече на запасите за мед през зимата, да не се окаже, че са здрави, мобли или гладни. И да чакаме пролета.